Добро утро! Епизод номер 620 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е зомбита в Zoom. Нека още от самото начало да си подравним разбирането какво точно означава зомби и нямам в предвид тези зомбите, които са в хайтянската култура, а по-скоро в това съвременно метафорично значение, което се използва за хора, които вършат нещата си механично, без воля, без желание. И честно казано, зомбита си има не само в Zoom, но и в нормалните срещи. Особено когато имате екипни срещи, които са с по 20-30 човека в залата. И хората са там, не им достига кислорода, не участват активно или механично участват. Излизат след едночасовата среща и не си спомнят нищо от нея, просто така, като зомбирано влизане, зомбирано излизане. Но ще ви споделя два начина, по който така, може да се замислите и да преодолеете този проблем с зомбитата в срещите и в частност в Zoom. Ей, дали е Zoom или е Microsoft Teams или е Skype, нали, и Slack и така нататък, абсолютно няма никакво значение. Естествено, мен много ми хареса тази заигравка на думите с двете зъта, нали, зомби и Zoom, и тази мелодичност, която се получи. Ще ви споделя тези два начина, но преди това нека да стартираме от там, че като ръководител на екип, вашата основна работа е да направите така, че, и това за хиляден път вече може би го повтарям, хората в екипа си да могат да свършат работа. Тоест, ако имате зомбита в екипа, не с най-добро отношение го казвам, просто хора, които механично си вършат работата, без воля, без искра в очите, това е наказание, с течение на времето се превръща в работата в наказание и за тях, и за техните колеги, и естествено и за вас като ръководител на екип. Тоест, работата ви не е по-скоро да се отървете от хората, а да видите как може да ги подкрепите, те да бъдат по-присъствени, по-активни, по-ангажирани, не само с работата си, а буквално и с живота си. Човека, ако е... За мен е много странно, като някой каже, нали, аз в работа съм си такъв, ама иначе пък съм еди какъв си в личния живот, т.е. в личния, дори да е зомби в работата си. Мен не мога да си обясня как човек може да бъде зомби в работата си и да бъде супер активен в другата част на живота си. Между другото, един от най-популярните изслушани подкасти на сутрешното предаване за менеджери носи заглавието "Очаквайте с нетърпение петък или понеделник". И той е още от 2018 година, от началото на 2018 година. И за мое удивление, това е един от си остава, въпреки че вече преди 2-3 години беше пуснат. Все още се остава един от най-слушаните подкаст епизоди. "Чакате с нетърпение петък или понеделник". За мен е изненада, но също време го разбирам. Това състояние, в което хората се зомбират, хората механично на работа, но е ваша отговорност или да приемете, първо да разберете и след това да решите дали приемате или не приемате, да имате зомбита в екипа си и още повече сега в виртуалния екип. И тук вече идват и моите две идеи, които бих ви провокирал да използвате, а може би да споделите някои ваши идеи, така че да намалите зомбитата в екипа си, което предполага някаква трансформация в хората, а не уволняването им непосредствено. Но в крайна сметка, може би разделянето на пътищата ви също може да бъде решение. Първото нещо, което е, има много зомбита според мен, които са невидими. На първо място за вас, а и те за себе си може би не осъзнават, че са в такъв режим, зомби режим. Просто защото през по-голяма част от разговорите са на мют, не се виждат, дори може би може да няма снимка в тези виртуални срещи, които непрекъснато водите. Тоест, те са просто буквално като едно пасивно зомби. Сега вероятността човека да е пасивен, когато няма нито говори, т.е. няма на мюте и няма включена камера, вероятността да е пасивен е много по-голямо от това, отколкото активно да бъде ангажиран с дискусията. Така че най-малкото, което може да направите, и това е първата ми идея, е да поканите хората си в виртуалните срещи, които провеждате с екипите, да бъдат с включени камери. По-голяма част от
всъщност не по-голяма, а значителна част, мисля, че около 40% от съзнанието ни или от мозъка е посветен на това да обработва визуалната информация. Може да си представите колко много информация предаваме на хората, с които общуваме, просто вглеждайки се в очите и в лицето им. Така че тогава, когато в дискусията нямате камера, всъщност значителна част от комуникацията ви става по-трудна. Тоест, дори хората, когато ви разбирате, ви кимат, ама вие не го виждате този човек, всъщност нямате връзка. Между другото, това се случва и в някои от обученията, които водим, и затова винаги стартирам с покана за това хората да си включат камерите, за да може реално максимално да се доближиме до реалните условия, в които, когато сте в една зала, вие със сигурност се виждате. Така че първото нещо, което може да направите, е да поканите хората си да са с включени камери, което предполага да се погрижат, нали, някои, които не се чувстват комфортно от това, нали, къде се намират, каква е светлината и така нататък. Няма значение, може с виртуален тапет да се... Тоест, да ги разберете хората, да се погрижите, да видите какви са възможности, да се сложат едно тапетче зад тях и да не се притесняват. И второто нещо, т.е. на първо място създаване на връзка в срещите през визуален контакт. И на второ място, това, което бих ви поканил за справяне с това зомбирано състояние, в което хората безволево участват и бездейно, и механично, е да дадете по-голяма част от ефирното време в разговорите, да бъде от тях. И в същото време да бъде по същество. Това нещо може да го постигнете как? Ами естествено, с активно слушането се подразбира, но също така и с рамкиращи въпроси. И доколкото можете да използвате повече този Сократов подход, в който, нали, казвате си каква е целта и чрез въпроси обвинявате хората, не само за да излезнат от това пасивно състояние, в което са само, не като зомбита, слушат или може би дори и не слушат, а по-скоро ги провокирате също така да бъдат още по-активни участници в взимането на решения. Тоест, в заключение, две неща. На първо място, осъществяване на визуален контакт в виртуалните срещи. Това е едно от нещата, което може да ви помогне да преодолеете зомбитата в Zoom-а. На първо място, визуален контакт. И на второ място, повече въпроси, повече мълчане и по-голяма активност от самите хора. Което всъщност ми напомня, че ако използвате Zoom, друго нещо, което може да направите, когато стартирате виртуалната си екипна среща, е да разделите хората в малки групи по двама. Независимо колко ви е голям екип, 10, 20, 30 човека, т.е. каквато и среща да водите, при разстартирате с темата, дали ще бъде с някакъв чекин или с конкретно разрешение на определен въпрос, разделете ги тези хора в малки групи по двама, просто да подишат въздух, в който активно говорят, а не само слушат. Дайте им 5 минути да си направят чекин в малка група и след това ги съберете и стартирайте. В идеалния случай всеки е с включена камера и в идеалния случай всеки е активен участник, което означава, че вие като ръководител на екип по-скоро задавате темата и темпото, което е може би повод за следващ подкаст, тема плюс темпо. И по този начин може да очаквате трансформация на зомбитата в Zoom срещите. Това беше от днес, по-скоро за тази сутрин. С някои от вас ще се видим на 29-ти в Zoom, забележете. Няма да има зомбита в Zoom. На 29-ти ще направим виртуално обучение за ръководители на екипи. Това може би също ще ви подскаже и ще ви даде идеи и увереност как малко по ефективно да използвате виртуалните софтуери. И на следващия ден ще имаме, бих искал да ви поканя също и на обучението в Пловдив, в пиловарница Каменица, за ръководители на екипи. Това беше за днес, хубав ден и до скоро!